Добро утро с първите за деня новини по света у нас. Пожар е избухнал тази нощ в хотел на околовръстния път и булевард България в София. Ситуацията овладяна, съобщават от Министерството на вътрешните работи. Към мястото са били насочени 10 екипа пожарникари от различни столични районни служби. Предприета е евакуация на настанени в сградата клиенти. Екипи на полицията съдействат за обезопасяването на района. Няма загинали или сериозно пострадали при инцидента. Предстои да бъдат изяснени причините, довели до възникването на пожара. Президентът Румен Радев ще връчи в 9 часа мандат за съставане на правителство на кандидата за министър-председател, посочен от втората по численост парламентарна група. От Има такъв народ вече обявиха, че кандидатът им за премиер, световната шампионка по шах Антоанета Стефанова, веднага ще върне мандата и няма да правят опит да излъчат правителство. Когато се потвърди, че вторият мандат е неуспешен, Конституцията дава право на държавния глава да прецени на коя политическа сила да връчи третия мандат, като не е задължително това да е третата по големина. И към здравната тема. 1850 са новите случаи на коронавирус за денонощието, направени с 17987 теста. Това означава, че около 10% са положителните проби. Болница са 7480 пациенти, от тях 714 са в интензивни отделения. Починали през последното денонощие са 81 души. Запазва се тенденцията излекуваните да са повече от новите заболели. 3375 души са преборили болестта. За изминалия ден са поставени 16749 ваксини, с което общият им брой надхвърли 750 000. Правителството ще удължи епидемичната обстановка. До 31 май обяви премиерът в оставка Бойко Борисов по време на работна среща с представители на туристическия бранш, на която бяха обсъдени мерките за предстоящия нов летен сезон. Така, че да бъде проведен успешно и България да бъде конкурентна дестинация. Трудно министерски съвет ще приемеме като точка удължаване на пандемичната обстановка, за да могат да важат всички мерки. И ще изкоментираме сега с вас какви мерки предлагам и как да бъдат описани в заповедта, за да имаме съгласие и да е това, което и трябва. Извънредното положение в Португалия ще бъде отменено в петък. Това съобщи президентът Марсело Ребело де Соуза в момент, когато броят на инфекциите от COVID-19 бележи рязък спад. Страната се готви допълнително да смекчи строгите карантинни мерки, наложени преди повече от 3 месеца. Португалия ще премине в положение бедствие, което означава, че правителството ще има правомощие да налага някои ограничения срещу разпространението на инфекциите. Смекчаването на мерките започна в средата на месец март, когато отвориха училищата, ресторантите и кафенетата, както и търговските центрове и музеите. От понеделник ще бъдат разрешени събития на открито и закрито, както и спортните прояви. Португалия, чието население е малко над 10 милиона души, не регистрира нито един смъртен случай, свързан с коронавируса. Здравните власти отчетоха обнадеждаващия факт на 26 април. Това се случи за първи път от близо 9 месеца. Бъкингамският дворец публикува първите снимки на кралица Елизабет II след погребението на съпруга и херцога на Единбург, принц Филип. Кралицата изпълни първите си обществени задължения, след като приключи двуседмичният траур в петък. От снимките се вижда, че тя е облечена в светло-синя рокля и е широко усмихната. Повода да бъдат направени е приемането на акредитивните писма на новите посланици на Латвия и Кот д'Ивоар. Това се случи в виртуален формат. Кралицата осъществи видеовръзка с от замъка Уиндзор, където прекарва по-голяма част от времето си с Бъкингамския дворец. Десетки стари локомотиви са събрани край Санкт-Петербург и са обект на туристически обиколки. Композициите са събрани на едно място от 11 години насам и привличат непрекъснато посетители. Интересна колекция край руския град Санкт-Петербург привлича посетители. Тук те могат да видят останки от миналото, събрани в едно. Колекцията от локомотиви е впечатляваща. Обиколката е съчетана с обяснение на гид, който предупреждава, че качването в вагоните е забранено.
Тук са събрани локомотиви от всички краища на някогашния Съветски съюз. Те са избрани заради тяхната историческа, културна, техническа и научна стойност. Локомотивите са били транспортирани до различни места. От 2009 са тук за постоянно. Музеят е основан през 1809. В него са събрани над 50 парни електрически локомотива. Посетителите са доволни от обиколката си. Научихме много интересни факти. Страхотно е, че всички посетители и децата можеха да докоснат и да опитат да използват някои елементи от движещите се части, да видят как те работят и така нататък. Впечатленията ми след обиколката са чудесни. Други забелязват не до там доброто състояние на колекцията. Не съм голям фен на влаковете, просто харесвам техниката. Беше много интересно и имам прекрасни впечатления от екскурзията. За жалост, очевидно музеят е слабо финансиран и локомотивите не изглеждат в най-добрата си форма. Елена обаче е доволна от разказа на гида и намира, че той е компетентен и колоритен. Информация за пътната обстановка у нас. Трафикът при 78 км на автомагистрала Хемус в посока София ще е само в активната лента поради ремонтни дейности на асфалтовата настилка в изпреварващата. От 8 часа до 18 днес от движението между 12 и 13 км в платното за София на автомагистрала Тракия ще е в изпреварващата лента заради ремонт. И отново на автомагистрала Тракия от 8 часа и 30 минути до 17 часа между 34-я и 36-я километър движението ще е в изпреварващата лента и има ремонт на настилката. Необходимо е шофьорите да карат с повишено внимание и съобразена скорост, като спазват стриктно поставената сигнализация. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето. Днес с Павлета Тързийска. Доброто, Павлета, какво време ни очаква днес? Разбрахме, че на места ще има валежи. Къде ще вали? Добро утро, да. По-облачно ще бъде времето днес. Преваляванията ще са главно в северо-западната половина от страната. А къде ще има повече слънчеви часове днес? Вижте сега в прогнозата. Здравейте! Днес ни очаквам по-облачно време. Ще има и превалявания от дъжд на повече места в северо-западната половина от страната. Минималните температури са между 7 и 12 градуса. През деня повече слънце ще има в южната част от страната. След обед температурите ще са предимно между 18 и 23 градуса, по-ниски в северо-западните райони, в Добруджа, както и по Черноморието. По морския бряг ще са предимно между 12 и 15 градуса. И в планините днес облачността ще е по-често значителна. Ще има и превалявания на повече места след обяд в масивите от Западна България. Ще духа до умерен южен, по най-високите части силен вятър от югозапад. Максимални температури на 1200 метра около 14 градуса, на 2000 метра 7 градуса. По-ниски ще бъдат температурите обаче в Стара планина. На много места в северната половина от Балканите днес ще превалява слаб дъжд. Над Пиренеите във Франция и Италия облачността ще е значителна и също ще има валежи от дъжд, интензивни в северна Испания, в южна Франция и в района около Алпите. Над страните от Бенелюкс, в Германия, Полша и Украина преди обяд ще има повече слънце. У нас утре и в петък ще има и слънчеви часове, и времени увеличения на облачността. В четвъртък само в планините е възможно да превали, а в петък в планинските и североизточните райони. Температурите ще се повишават и в петък максималните ще са около и над 25 градуса. В събота вероятността за валежи е по-малка, а дневните температури в отделни райони ще достигат 30 градуса. На Великден в следобедните часове на места ще превали и прегърми. Температурите ще са все още високи, но през нощта срещу понеделник ще започне да нахлува сравнително студен въздух. Толкова за сега за времето. Сега отново към актуалните теми от вчерашния ден. Анкетата, въпроса към нашите зрители. Хриси?